Здравейте, аз съм Лора. Това е началото на Така го правят жените. Вашето време за любопитна и полезна информация, далеч от всички проблеми и най-вече от европейското по футбол. Сега е моментът вие на свой ред да окупирате телевизора. Вижте какви интересни теми и гости ви очакват днес в предаването. Днес в предаването ще ви срещнем с консултантът по щастие Нина Райчева, която ще ни докаже, че когато човек силно желае нещо, то се сбъдва. Всеки от нас мечтае, но не всеки от нас мисли, че мечтите наистина са постижими. Трябва ли силно да вярваме, когато искаме нещо и важно ли е да не се отказваме? Не само отговор, но и личен пример ще ни даде първият ни гост днес. Представям ви консултантът по щастие Нина Райчева. Здравей, Нина, много ми е приятно, че пак сте ни на гости. Здравей, на мен също. Всъщност ти си на прага на сбъдването на една твоя мечта. Очаква се още от утре да започнеш да я сбъдваш. Разкажи ми първо каква е тази мечта и как реши да се бориш за нея. Мечтата е отиване на един много дълъг трансформационен семинар, 11-дневен семинар в Бали. Мястото не е избрано случайно, тъй като там има много специална енергия, но водещия е най-добрия в света водещ на семинари, които наистина те вкарват в истински реални ситуации, които ти помагат да си видиш страховете, ограниченията, къде още се извиняваш и не живееш на 100% живота си и потенциала си. И всъщност аз от много години търсех такъв семинар и понеже самата аз водя точно такива подобни семинари и исках да си открия моя, на който аз да отида, за да разгърна още повече потенциала си. И преди 3 месеца го открих и за малко не се отказах, тъй като първо има интервюта, подбор на участниците, които ги мина. Не всеки може да участва. Не, има много, не е строг. Изисквания, предполагам. Много изисквания и подбор е много внимателен. Едно от условията е хората, които отиват там от цял свят, 22 максимума участници, да са лидери, т.е. да са на такива позиции, на които като преживеят семинари и се върнат, да могат те да предадат наученото, промените в себе си на други хора, като предай нататък, да повлияят на други. И това всъщност беше най-лесното, но това, което за малко не ме спря, беше цената заедно с разходите, пътуването до Бали, които общо са $11 000. Към онзи момент аз имах... доста сериозна сума. Да, аз имах само $1000 и никакви такива реални перспективи да намеря или да изкарам останалите. И какво отказа се? Първия път, като отидох, да, с огромна тъга в сърцето затворих уебсайта, т.е. специален уебсайт и си казах, не, аз дори билет до Бали в момента точно не мога да си позволя. Обаче след 3 дни не ми даваше нещо мира, не можех да спя вече добре и знаех, че повече не мога да продължа така, мислейки си, че нещо не е възможно, че не мога. Аз самата вдъхновявам хората и ги уча да не вярват в такива извинения на ума, като нямам време, нямам пари, няма как да стане, никой няма да ме подкрепи, не знам как. И се върнах отново на уебсайта и им написах, че нямам средствата в момента, но усещам, че това е моя семинар и те ми насрочиха интервю организаторите, минах го и от тогава с тяхна подкрепа случих много чудеса, за да мога да отида. Тоест отказах да повярвам, че е невъзможно. Не знаех как. Добре, а как го направи? Как реши по какви начини да събереш парите? Дали чрез работа, дали да вземаш назаем, дали да помолиш за помощ? Истината е, че естествено, първата опция, която ми хрумна, беше да взема назаем. И след това си казах, това не е начин. Аз просто ще ги взема назаем и след това ще ги върна с комфортната за мен скорост, спрямо доходите си. Целта беше и бях предизвикана от хората, които водят семинара в Бали, от екипа, да разтегна представите си за възможни. Те ме предизвикаха да изляза публично и да направя кампания в България, да обявя на хората, че събирам пари, да изляза и да кажа, имам мечта, подкрепете ме да я сбъдна, а след това, като се върна, ще ви помогна на вас да сбъднете вашите мечти. Добре, а не се ли страхуваше? В България, да, доста хора молят за помощ, но обикновено това са хора в неравностойно положение, дали ще са болни, дали ще са бедни. И да поискаш... Не, че е лошо, напротив, много е хубаво, но пък не се ли страхуваш от общественото мнение да поискаш пари, за да сбъднеш твоята мечта, която предполагаме мечта и на много други хора? Да отидат на екзотична дестинация. Естествено, ти отиваш с друга цел, не за да почиваш, но все пак не се ли страхуваше? О, да. Всъщност, първите няколко седмици се страхувах много, но именно това ме мотивира след това да го направя, защото си казах, добре, нужно ли е да чакаме да се разболеем?
Нужно ли е да чакаме да ни се случи нещо лошо, да изпаднем в неравностойно положение, за да поискаме помощ и за да почнем да сбъдваме мечтите си, защото се оказва, че иначе си живеем в руслото, в което си живеем, спрямо вярванията за това колко можем в момента да изкараме, да направим и си оставаме там и истинските ни мечти, дълбоките, това, за което горим. Всеки един от нас има някоя такава мечта. Да. Си остават погребани, защото не се осмеляваме. И всъщност да, рискувах много, но това, което се случи е, че да, сигурно имат хора, които си казват... А срещна ли в някой момент такова неразбиране? Някой, който ти каза как може да искаш пари? Лично не. Някакви съвсем опосредствени реакции. Никой не дойде в очите да ми каже това, което правиш, не ми харесва. Много хора обаче се вдъхновиха. Много хора, завършили моите семинари, се събраха около мен, нарекохме този екип Dream Team, екипа на мечтите. И над 20 човека, даже всъщност онзи ден, като благодарях, преброих, че сигурно над 100 човека са ми помогнали. Били са абсолютно на доброволни начала, са ми помагали за случването на нови семинари, за правенето на кампания, уебсайт, записване на видеа. Всички, безкрайно много неща са. Партиите организирахме благотворителни. Имаше хора, които идваха и си предлагаха услугите на гостите и ми даряваха парите след това. И ми благодаряха за възможността да са част от това. Оказа се, че когато помагаш на друг човек, когато даваш от сърце, ти се свързваш и за себе си разбираш, че всъщност имаш и се чувстваш много добре. И след това Вселената ти помага на теб самия от други места да сбъднеш мечтите си или да получиш. Тоест даряването отваря потока на получаване. И хората, които ми помогнаха, се чувстват много по-щастливи, по-вдъхновени в момента и наистина и самите те се осмелиха да направят крачки, които не са правили. А как ги убеди да ти помогнат? Хайде, първата крачка да преодолееш страха си, да излезеш публично, да поискаш помощ, да споделиш мечтата си я направила. А втората крачка да успееш да убедиш другите да ти помогнат, да ги заразиш с твоята енергия, как го направи това? Точно енергията ми сама ги зарази. По-скоро написах писмо и до хората, които са завършили мои семинари. Те и всичките ми приятели са завършили семинарите им включително, но и такива, които са ми приятели след като са завършили мои семинари. И им разказах за какво става въпрос. И се събрахме в кабинета ми и те сами, който искаше, дойде и изявиха огромно желание. Всъщност не се е налагало да убеждавам никой. Да. Те сами пожелаха, защото усетиха енергията и усетиха за колко голямо нещо става въпрос и както всъщност, да, аз отивам на Бали, но семинара и в Аляска да беше, пак щях да отида. Всъщност, това, което те усетиха и как самите те ще бъдат заразени от тази енергия, така се и случи. И също така усетиха, че принадлежат към нещо по-голямо, което ще помогне след това на други хора също да се чувстват добре. Като се върна от Бали, аз ще съм променена. Ще мога още по-силни семинари да водя и много по-бързо да помагам на хората да оздравяват, да си преодоляват страховете и така. Заминаваш утре. Да. С какви очаквания и чувства заминаваш? Нямам очаквания. Той семинар така е направен, 11-дневен е. Така е направен, че ние всъщност нищо не знаем преди да отидем. Само знаем, че ни очакват преживявания. Тоест, водещия на семинара, Кут Блаксън се казва, е най-добрия в света. И той умее да създава такива ситуации. Но най-добрия в какво? Най-добрия в воденето на трансформиращи семинари, в създаването, в измисленето им, как точно да бъде. И той ни е казал, че Бали ще бъде семинарната зала. Т.е. ние ще бъдем водени с автобуси и така нататък на места, които сами по себе си да предизвикват страховете ни, ограниченията ни и други такива преживявания. Понеже аз правя семинари подобни, затова може би нямам въпроси. Знам, че не знам какво е, но съм напълно готова. Никога не съм се чувствала толкова готова за нещо. Не се страхувам изобщо, напротив, готова съм да скоча. Тоест, вие няма да стоите в една зала и да слушате лекции, а ще ви се случват разни неща. Да. Добре, не предполагаш ли поне така отчасти какво може да се случи на този семинар? Нещо като вид оцеляване, Survivor, да ви закарат някъде. Нещо такова или? Това със сигурност беше едно от първите неща, които попитах, тъй като не си падам точно по този тип изживявания. И ми отговориха, че семинара е изпитание за самите вътрешните ни страхове и ограничения, а не за оцеляването. Тоест това, което ще се случва, да, се точно сблъскане с страховете и ограниченията ни. Както моето ограничение беше печеля толкова на месец и не си представям как ще получа повече. А всъщност, освен че направих кампания, аз създадох 6 нови семинара. В смисъл, получих вдъхновението да създам и случай избъдна 6 нови семинари, един от които много мощен, също трансформиращ. Тоест, ако не бях казала да, нямаше да се случи. И предполагам, че
Той всъщност самото ми казва на семинара започна този процес. През тези месеци аз получавам задачки и се готвя. Получавам непрекъснато видеа от въпросния Кут Блаксън, в който той ни дава задачи какво да правим. Мога да дам примери. Истината е, примерно, че много хора не си дават сметка, че има неща, които крият от себе си. Всъщност, ние много добре знаем да речем, че това не е подходящата работа за нас или че може би това не е точната връзка. Обаче се страхуваме. Тоест, последният въпрос, който получих вчера по почтата, беше: кое е онова, което се преструвате, че не знаете? Вземете си времето да го откриете и елате, нали, с отговорите. Примерно, аз си задал този въпрос и се оказа, че всъщност, защото съм много смела, съм си открила поне за себе си нещата, които преди съм се страхувала да погледна, че да речем. И съм работила. Но много хора така, и разбира за какво ти говоря, много хора се страхуват от разни и се правят, че не го знаят. И всъщност, като им заговориш на тази... да живеем по този начин. Да. Просто защото така е по-сигурно и по-удобно, най-вероятно. Привидно ние вярваме на страховете си и ги приемаме за нещо, което е непроменяемо. Много често хората казват: мен просто ме е страх. Страх ме от кучета, страх ме от да бъда сам, страх ме от разни неща. И не си даваме сметка, че страховете са нещо временно. Те не са статус-кво. Те са именно просто приятели, които, ако ги преодолеем, ще ни помогнат да бъдем по-силни. Тоест, те могат да бъдат преодоляни. Ти каза, че си специалист по страховете преди малко. Страха ли е основното, което ни спира в пътя към сбъдването на нашите мечти? Ами да, аз ги наричам извиненията на ума. Но ума ни спира чрез страхове. Понякога са маскирани като реалност. В смисъл, ума ни казва: огледай се и виж обстоятелствата около себе си. Толкова ти е заплатата или нямаш време да отидеш да направиш това нещо за себе си, не е нужно този семинар. Няма средствата, в България е криза, семейството ти няма да те подкрепи. Но това всъщност са едни реални извинения. Така изглеждат много истински на ума, но всъщност за тях са страхове. Истината е, че единственият начин да сбъднем мечтите си е да откажем да вярваме на ситуацията такава, каквато е в момента. Това, което е нужно... Това не е ли малко налудничев на моменти? Ами, ако рискуваме, както ти казваш, не си харесваме работата, не си харесваме връзката, приключим връзката, напуснем работа и изведнъж се окажем сами, без пари, без работа, какво? Не е ли налудничево да преследваме мечтите си? Ами, аз не съветвам никой просто съвсем рязко да става и да прави такива неща, да започне да се готви. Истината е, че когато силно знам какво искам, т.е. ако аз силно знам, че искам работа, която да ми съответства, ще почна да правя мъничките крачици. Мечтите се сбъдват с крачки, но първото и най-важно нещо е да кажа да скоча, буквално той като скачане в бездната, и да си кажа: няма връщане назад. Да направя така, че да не мога да се върна. За да може ума ми след това да не ме работи така лесно. И може, примерно, ако не напускаме веднага работа, започваме да се оглеждаме, започваме да се готвим, да се подготвяме. Само че си знаем целта и не я губим от поглед. И всичко, което привидно ни се струпва, неприятности, финансови проблеми, просто знаем, че е временно, защото ние си знаем на къде отиваме. Единственото, върху което сме фокусирани едновременно, е следващата малка крачка, за да знаем. Нали? Гледаме в земята, коя е крачката, и в същото време не губим поглед от хоризонта и така нещата се случват. А вярваш ли в малките неща, които са нещо като знаци по пътя към мечтите ни? Когато се стремим към нещо така доста упорито и дълго време, понякога виждаме знаци, че трябва да продължим, понякога виждаме знаци, които ни спъват постоянно и решаваме, че може би е по-добре да се откажем, може би не е било писано. Какво мислиш за тези неща? Трябва ли да се съобразяваме с тях? Или пък напротив, трябва да сме целеустремени? Ами, истината е, че да, аз получавах много знаци по пътя си. И то се получи по един много интересен начин. Бях на една работилничка за правене на ръчни бижута и ме помолиха да си видя символа на моя вътрешен творец. И ми се появи лотос. И аз просто усетих и си спомних, че лотос е символ на моята увереност преди години. И някак си това стана символа ми за Бали. Да. Вярвай ми, виждах лотоси на невъзможни места. Абсолютно невъзможни. Или в социалните медии отварям и първото нещо, като виждаме снимка на лотос. Много повече. Така че получавах такива знаци. Истината е, че другите знаци има и такива. Да, има и такива. Просто внимателно трябва да обърнем внимание дали това реално са знаци или не са неща, които сами сме си предизвикали. Има нещо, или което пак нашите страхове се появяват тук-таме. Самосаботаж. Това е нещо, с което много малко хора навън. Има семинари специално и мои колеги работят по темата за самосаботаж. Самосаботаж, да. Оказва се, че ние много често се самосаботираме и несъзнавано предизвикваме такива неща, които да ни спрат и казвам: ами ето, аз бях тръгнал за натам, лекенко тук паднах с колелото и това
ми попречи. Но истината е, че това е защото вътре са ни се надигнали стари страхове, че нещо от миналото ще се повтори, преди сме били наранени, примерно, или сме били отхвърлени, или не се е получило. Но понякога природата ни саботира. Примерно, тръгваш за Бали, утре има мъгла, сега няма как да има мъгла, лято и ти отменят полета. Какво ще си помислиш? Ами... Че това е изпитание от Black Sun. Да, сигурно, че ми го е пратил. Да. Той, между другото, е много специален човек. Сина на човек, който е считан за светец в Гана. Баща му е пастор. А той е от Гана? Да, баща му е ганиец, а майка му е японката. Много интересно. Много интересно, да. И всъщност баща му има църква. От тези с по 3-4 хиляди души, дето се събират, нали, общо само му е паството. И от хората, които като застана на амвона и проповядва, случва изцеление. И това е силата на вярата, документирано е в определени градове във Франция, примерно също се случва такива неща. И той е случвал изцеление като кути хора да проходят, слепи да прогледнат, буквално. И Кут е израсъл с това нещо. Да, бащата. Да, и малкото дете от невръстен е бил седяла там на пейката и е дремел, слушайки проповедите на баща си. И за него т.е. това, което ние наричаме чудеса, за него е норма, за него е нормално. Начин на живот. Буквално. И той още от 8 годишен баща му е започнал да го готви, да му бъде наследник. Тоест той от 8 годишен също е заставал на този амвон и също е водил проповеди, с които е изцелявал хората. Той казва ми, аз просто направих това, което баща ми прави. Нищо повече, и понеже не е имал противоречащи вярвания, също е случило изцеление. На 17 обаче усеща, че не през там минава неговия път, през религията, и заминава за Америка, откъдето води пътя му. Така че той е много специален човек. Сигурно си предстои така доста вълнуващо изживяване в следващите дни. Пожелавам ти да е само с положителен знак, незабравимо и наистина да получиш тази трансформация, за която си тръгнала. Искам за финал ти да дадеш някакъв съвет на нашите зрители във връзка с това как да сбъднем мечтите си и как да се преборим с страховете си. Ами, на първо място трябва да знаем кое е това, за което мечтаем. Така че попитайте дълбоко сърцето си, кое е онова, за което наистина мечтаете, и онова, което би ви карало сутрин да ставате с усмивка и с енергия, и може би което най-много се страхувате и вярвате, че няма как да стане, и изберете да пробвате да го направите, а страховете, просто не вярвайте. Нищо от това, което ви говори ума, не е истина. Ако това не е реално нещо, което физически ви застрашава и тялото ви реагира, всичко друго, което ума ни говори, просто не е истина. Това са едни гласчета. Слушайте ги, както слушате информацията за нивото на река Дунав. Общо взето, това са страховете. Много ти благодаря, Нина. Пожелавам ти пак едно прекрасно изживяване и си пожелавам, като се върнеш, да дойдеш да ни разкажеш. С удоволствие. Да те видим променена. Благодаря много.